E que vou estar agora a Master Pro Power e neste que vi покажа как ще сравним две колони. Колоната ми Sony XB1 и колона Esperanza. Имам още една Esperanza, която е синя, няма нужда да покажа, но ще я покажа. Ето я и нея. По принцип би трябвало да са едни същи, но синята е дори по-голям буклук от тази. Аз се прецяках с тях и никога не си купувайте, ама никога Esperanza. Никога. Така, нека да започнем с нашата колона. Тя всъщност ясна е, но да чуете в този клип отново. Сега пускаме мотабет. Отиваме в YouTube. А, не сега. И добре, ще напишем тест за вибрация. Както знаете, нашия тест е Cloud City. Ето я, Cloud City, така. Да се свържем с бутлата на двете устройства. Да пуснем и този и да се намерят. Оф, стига. И добре, сдвоен. И така усилваме звука. И тук, на самата колона. И добре. Пускаме на вибрации на около минута. Минута и едно. Вижте сега така. Докато зареди. Хора сами виждате. Това е звяр. Просто звяр. Просто звяр. Гледайте, дори и на гумичките какво прави. Чуваме правилната става. Добре, както и да е, оставаме я. И всъщност пак ще действаме на Cloud City, но с другата колона, хора. Това е нашата колона Esperanza, която е пълен буклук. И зарядното ѝ е супер нестандартно. Единственото готино е, че има някакво радио. Зарядното е някакво супер нестандартно, хора. Ако знаете какво е, пишете долу в коментарите. Аз не знам. Със сигурност не е микро USB, защото сега ще ви покажа какво е микро USB. Ето вижте сравнение. Ето това е микро USB. Как ще по-малко. Също това. Това е нещо, не знам какво. Смятаме го на стена. Така. И сега, да сдвоим двете устройства. Тя е някаква ориенталска, вижте, с такова диск, че се въртат нещата. Така се усилва звука, хора. И е много неприятно. Иначе по същия начин. Горе-долу. Ето сканиране. Ето това е EPA 115, Esperanza 115. Не е възможно. Защо не е възможно? Тук защото е сдвоено. Тук не искам да съм сдвоен с... Да. Аз не искам да съм... Не искам да се свързвам. Оф, Боже. Както и да е, ще спра клипа. И така, ето наново да видим. Готово. Сдвоено. Ми сега ще ви покажа отново Cloud City на минута. Вижте.
Вижте сами. Нямат нищо общо по сила. Нищо общо. Сега да видим да усилим малко. Добре, на макс е. На минута, ето, минута и пет. Вижте. Вижте колко зле звучи. Едва-едва се движи, даже никак. Ти не се движи, вижте, няма мембрана, няма нищо. Добре, хора, убедихте се. Сега, хора, ще пуснам една песен Crap Rave и на двете клони. След малко ще пуснем и на другата, че сега и без това сме се свързали. И сега нея ще превъртим около 20 секунди. И ще се уверите сами в звука. Просто тази едно, че е супер слаба и няма никакъв хубав звук. И те развали се изобщо цялата. Първо беше горе-долу струваше. Обаче се развали и мама вика, защо си тая колона? И аз викам, няма друга. И тя вика, да, ще вземем друга нова. Към хубаво. Ми взеха Sony-то. И вижте и в фанерите. Вижте. Оф, сега пък таблета няма да зареди. Добре, дай 10 секунди напред. Добре, както иде. Хубаво. Песента, но... И сега вижте другата колона. Така. Вижте нашето най-прекрасно Sony. Отделяне. И така. Пускаме нашето най-прекрасно Sony. Готово. Раздвоих се. И вижте сега нашия звяр. Чакай да видим. Вижте. Това е клипът за днес, хора. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се, лайкнете, кажете дали искате да продължавам да правя такива клипове и чао!